От студиото на предаването ни. Сега при мен е Зорница Илиева, анализатор на вътрешни и международни събития, но отиваме малко към света. Много информационни агенции във връзка с интервюто, което даде тази нощ Путин, така вече са на мнение, че му е дадена платформа да манипулира и разпространява лъжи. Много от агенциите излязоха с такива обяснения. Ма това е темата на деня по целия свят от няколко дни. Нека не забравяме, че интервюто е дадено още във вторник. Да. Сега само беше излъчено в канала, който има в Хикс или бившото Твитър Карлсън, Тъкър Карлсън. И разбира се, за първите 30 минути 5 милиона зрители са го гледали, което е показателно. А той имаше така доста професионално насочи вниманието към това интервю. Имаше анонси, които са гледани от 100 милиона зрители. Това трябва да бъде подчертано. Интересът е невероятен. И сега вие сте прав, когато казвате, че дни наред ще се коментира. Просто под лупа ще се гледат всяка дума и слово, което е казал. Или какви въпроси са задавани, 60 на брой са въпросите за 2 часа. И 6 минути. Да, 6 минути ги забравих. Но има едно нещо, което се пропусна. Интервюто е във вторник, но в сряда по телефона разговарят Си Цзиньпин с Путин. Да. С многозначителна фраза от страна на Си Цзиньпин, президента на Китай, за стратегическо сътрудничество за съпротива на намеса във вътрешните дела на двете страни. Издигане на ново ниво стратегическото сътрудничество между двете страни във всички области, като се почне икономика, търговия, военно дело, технология. Нещо, което толкова отчетливо да се подчертае заставането на страната на Русия и взимането вече открито на страната на Русия в този конфликт, който тя има не само с Украина, на територията на Украина, а с, нали се казва, колективния Запад, по-скоро с англосаксонския свят, както използва термина в Москва. Така че това би трябвало да даде основание, че китайците не само са знали за интервюто, не само знаят за представянето му, но те намират за уместно точно в този момент да подчертаят връзките, които са на високо ниво. Нещо, на което Путин обърна внимание. А и другото, което каза Си Цзиньпин, че ще подкрепят Русия като председател на БРИКС тази година във всяко едно отношение. Да. И всичките инициативи ще имат подкрепата на Пекин. Това Путин подчертава в интервюто, като каза, че БРИКС е изпреварил в много отношения G7, подчертавайки икономически даже. Нещо, което беше ключово. Сега, западните медии като цяло реагират, аз бих искал да използвам един израз, който и Путин използва, просто се подмокрих в коментара си. Не за друго, а защото с крайните си оценки, които дават възможност да прозира наистина едно такова чувство на страх, да не би това интервю да бъде, да доведе до промяна настроенията в западния свят, на обществото. Разбирайки всъщност другата гледна точка, до която те нямат достъп, поред причини понятни, разбира се, това да даде възможност на гражданите вече да задават своите въпроси на управляващите в съответните страни. И тези крайни оценки, наричането на Тъкър Карлсън предател, това говори, че наистина се губи контрол. Е ли възможно да има и доза истина в това, което казват някои от западните медии, че той по този начин манипулира и разпространява лъжи и се като бори човек за Тръмп. Русификация на Украина. Да, и че слуга едва ли не на Путин. Mm-hmm. Сега има и други становища, например. Тъй като така казвам в анонса, който даде за това интервю, спомена, че не му е било позволено преди време да взима интервю с Путин. Просто е бил спрян. Да. Подчерта, че разбира се, отправил молба и към Зеленски, т.е. застрахова се да вземе интервю, но
самия факт, че има такива подозрения, а те бяха изказани дори вътре и в София, че това е възможно да е съгласувано между Вашингтон и Москва, това интервю, възможността да бъде дадена, защото контактите между двете страни вече съществуват, ги имат. Аз много често обичам да казвам, че каквото и да се случва, накрая пак ще има Ялта. Сега дали ще е Ялта или Потсдам, няма значение, или Техера. Важно, че ще има, но третия играч там ще бъде Китай. Така че е възможно да има някаква промяна, нюанси в отношенията. И веднага ще се върна към един друг такъв факт. На сега на последното заседание на Съвета за сигурност на ОНЕ и по-точно Общото събрание на ОНЕ, когато беше Лавров, вече всички руски журналисти бяха допуснати, им бяха дадени визи да отидат в Нью-Йорк и нямаше ограничения в периметъра за придвижването им. Това са нови повеи. Но сега да се върнем към самото интервю. Вижте, това протича в една много интересна атмосфера, как си говорят двамата. И веднага ще дам един пример. Когато тази така аристократична атмосфера, в която е проведено, също е сигнална. Mm-hmm. Трябва да се има в предвид мебелировката и всичко останало. Когато е зададен въпрос, кой взриви Северен поток 1 и 2? Отговора на Путин е, ами вие го направихте. И Тъкър с една усмивка каза, аз тогава този ден бях зает. Да. А отговора на Путин е, да, ама ЦРУ няма такова алиби. Да. И повече обяснения по въпроса не са необходими. Тоест, директно е посочен извършителя. Сега, оценките, които бяха дадени, примерно на Шолц, некомпетентен. На Джонсън, който... Борис Джонсън, имам предвид, премиера тогава на Украина, който... Не на Украина, на Великобритания. Извинявайте, на Великобритания, когато е допринесъл да не се подписва мирните споразумения между Украина и Русия. Къде е той сега, пита Путин? И на всичкото отгоре, не прояви трез ум. Това е само арогантност от негова страна. Добре, госпожо Илиева... Но се обърне внимание, че Путин е през цялото време извършил действия с левия си крак, което говори не толкова за нервност. И ръката... Да, здравословни проблеми. Тоест, западните журналисти се опитват да кажат, че слуховете за проблеми в здравословното му състояние не са, нали така, измислица. Да, въпреки, че честно казано, прави са тези, които казват, Путин беше обявен, че е болен от рак и едва ли не ще умре. В същото време се оказа, че болен от рак е министър на отбраната на щатите, да. Крал Чарлз III. Тоест, човек не трябва така да насочва стрели в това. Не, здравето не трябва да се точно правят... Така, защото ответните, това е божа работа, както се казва. Но сега, тъй като говорим за това... Защо се отложи срещата на Путин с Ердоган? Да, това е едно събитие, което под знак, мина така незабелязано под знака на интервюто, защото интервюто зае всички медии западни и се коментира по целия свят. И някак си го обегна от вниманието, че Путин отлага посещението си, което беше много очаквано в Турция. Там се подготвяха месеци наред и имаше така много сериозно... Много се отдалечи чак за април, доколкото разбрах. Края на април, началото на май. Да. Или както казва Песков, датата не е уточнена, като разбира се, Песков обяснява... Това е говорител, разбира се, на Кремъл, който казва, че поради това, че през март месец има избори президентски в Русия, Путин е много зает. В същото време турците обясняват, че на 31 март са местните избори в Турция. Също така много важни за Ердоган и управляващата партия, тъй като там пък целите са да могат да си върнат кметските места или местата на управляващи в големите градове. Така че битката ще бъде сериозна на терена в Турция. Това е обяснението, но има и други мнения на така експерти, които добре следят процесите в Турция, отношенията с Русия, че е възможно да има
ситуации, в които те не са се споразумели. Защото Турция много държи на тази зърнена сделка, например, и много печели от нея. Mm-hmm. Защото преработва зърното украинското на брашно, изнася го. Т.е. в състоянието, в което е турската икономика, това е много важно. Така че Москва е отказала подновяването на тази зърнена сделка. Не е момента и нямат желание да я подноват. Тогава отговора на Фидан, който е външния министър на Турция, е, ние и без това изнасяме украинско зърно. Нещо, което Русия много трудно може да приеме, така на дипломатическо ниво, такива отговори. Явно не са се стиковани нещата до степен, в която един вид какво ще спечели Москва от това посещение, което Путин трябва да направи. Сега на Запад ще има достатъчно зложелатели, които могат да кажат, че предупрежденията за това, че има заповед, примерно за арестуване на Путин от Международния наказателен съд, Турция не го е признала този съд първо и да. Тя от това не се притеснява ни най-малко, както не е член на Римския клуб, така че не може да се съобразява с такива разпореждания. Но много е любопитни, са любопитни оценките, които се дават и от Песков за самото интервю, за Такър Карлсън, за начина по който е организирано цялото това интервю. Всичко това ще бъде разглеждано под лупа. Но ние да не забравяме, че това, разбира се, ще бъде анализирано наистина дни наред и интервюто, и отношенията. Оценките, които дава Путин и за Полша, че нямат никакви териториални претенции и за това, че с Унгария никога не са се разбирали тази част, която от Унгария е била присъединена към Украина. И това, че Украина е държава, която изкуствено създадена от Сталин и това, че примерно Полша, Румъния също могат да имат териториални претенции към Западна Украина, но това не е било тема на разговор. И че той никога няма да излезе извън, забележете, извън границите на Украина, ако не бъде нападнато. Да. Като казвам, той имам предвид руските сили. Не бъде нападнато от Полша. Искам да отделим няколко минути, за да ни информирате какво става на Балканите. Ние покрай тези глобални срещи, интервюта. И това, което става в София, забравяме. На Балканите интересно, примерно на мен ми направи впечатление, че днес в парламента в Тирана, в Албания, е отложен въпроса за ратифициране на споразумението с Италия за приемането на бежанците. Знаете, че Мелони успя с Еди Рама да се споразумее да приемат по 3000 бежанци на месец в бази, които ще изградат италианците на територията на Албания. Да, обаче опозицията е скочила. Пред съда дело е заведено и парламента в Тирана не само отлага отговора. Не се знае кога ще бъде поставен за разглеждане този въпрос. Тоест, темата с бежанците и такива споразумения не е на дневен ред. Дори в Албания. Независимо, че в Тирана на 28 февруари се предвижда организирането на среща страните Западни Балкани или по-скоро Югоизточна Европа с Украина. И тук е много интересно изявлението на Вучич, който заявява в свое интервю, че той ще присъства на тази среща. Но знаете ли, той го казва при среща с министъра на отбраната на Германия, Писториус, който е един от тези западни управляващи, които насъскват обществото си, че предстои война с Русия и трябва да се подготвим за нея. Нещо, което направи Риши Сунак в Лондон, като заяви, че трябва да са готови англичаните да воюват с Русия. Нещо, което се втълпява в Нидерландия. Тоест има едни такива създаване настроение на страх, че едва ли не Русия се подготвя за война и ще нападне Европа. Нещо, което Путин в интервюто си не само опровергава, а така с насмешка говори за нивото на западните лидери и казва, че трябва да се променят правилата на и международния ред. Но това ще го оставим за следващи анализи. Тук исках да кажа, че Вучич говори нещо за ситуацията в Белград. Знаете ли той какво казва? Много любопитно споменава. В Белград или в Сърбия има много руснаци и украинци. Всички украинци говорят изключително руски и всички са на страната на Путин.
А руските граждани, които са дошли и намерили убежище сега, точно по време на войната в Сърбия, те са настроени срещу Путин. Но казва, Сърбия, или по-точно Белград, или аз в качеството си на президент, винаги чувам това, което мисли моя народ. На мен не може да ми нарежда нито Вашингтон, нито Москва, нито Брюксел. Аз се питам, има ли политик у нас на висша управленческа позиция, който има смелостта да изрече такива думи. В присъствието на министър на отбраната, в случая министър на отбраната на Германия. Да, Германия е в тежка ситуация. Нашия министър на отбраната каза, че положението е много сериозно и може да се стигне до война. Той е точно в хора на тези, които плашат целокупният граждани, които са на Европейския съюз или на Европа, че руснаците едва ли не целта има да превземат Европа. В същото време американците, които внасят и в момента руски нефт и газ, те го внасят, забраниха, взривили са, по думите на Путин, Северен поток 1 и 2, т.е. лишиха Германия от достъпа на тази газ, а Германия го изнасяше и за други европейски страни. Те забраниха втечнения газ американски, внасят от Русия, по този начин нанасят удар върху икономиката на Европа, не само на Германия. И това нещо се приема като политика, която е в интерес на западния свят. Е това, примерно с интервюто, Путин по някакъв начин се опитва да обясни на западните общества. И може би страховете са им основателни. Обаче, кой ще ни обясни какво става тук в собствената ни къщичка? Да, народа гневен. Днес и Бойко Борисов, и Делян Пеевски, вече и Кирил Петков заговориха, че никой от тях не се страхува от избори 2-1. Всъщност се притесняват някои от тях. Да. И ако Бойко Борисов има много сериозни настроения в собствената си партия и натиск от страна на членовете на ГЕРБ, говоря за тези, които имат позиции, така не редови членове, които искат да престане тази уйдурма, както вече се нарича, не сглобка, а уйдурма в това некоалиционно правителство. Не са доволни, защото и по-добре чувстват гласовете, гневните гласове на редовите българи. Не може да става пазарлък за постове, дали шеф Министерски съвет или в тези контролните органи толкова години така изживяващи се там старите избраници като управляващи. И в същото време да се борят, примерно, премиера за мястото на външен министър, за да може, вижте как звучи нелепо, за да може да обяснява политиката на партията му ПП извън страната, по света. Това не е гаф, това е просто унизително. И тук може би е прав Бойко Борисов дотолкова, доколкото казва, че ще изберат за външен министър човек, който, примерно, не е Габриел, и е прав, ако е верен слуха, че това ще е Марин Райков. Какъвто ще да е Марин Райков, понеже го, нали, винаги го упреква за това, че се е самозначил за посланик, но той е дипломат от кариерата. Той познава Балканите, а на Балканите е много сложна ситуацията в момента. Той познава отношенията към Република Северна Македония и знае как стоят нещата, защото я познава като история. Така че такъв човек, дали ще е той или някой, трябва да има най-накрая за външен министър човек, който е от кариерата. Така че Бойко Борисов, ако иска да спечели точки и при евентуални избори, всички внушават експерти, че никой не иска избори и че няма нужда от избори и че едва ли днес глобката ще изкара целия си мандат. Да, но тримата говорят за избори. Ами то след като това наблюдаваме, което става в столичния общински съвет и там в кметството, столичното... Не ви ли прави впечатление, госпожо Илиева? Върват като скачени съдове. Станахме малко като че ли държавата на ротациите. Ротация в правителството, ротация в столичния общински съвет. А столичния общински съвет заедно и на национално ниво като скачени съдове. Ако там, както предвещават, че има избор... Казва го Бойко Борисов, не аз. Той каза, за кмет, че, да, че... Наложително, защото да. Каза са фалшифицирани. Той го казва фалшифициран избор. Представете ли си? И наричат, не знам си какъв там избрания кмет. Да. В същото време, на национално ниво, наистина само партия ГЕРБ може би ще запази някакви позиции.
Останалите отичат. Вижте какво става с Възраждане. Тоест, Бойко Борисов. Трима души днес бяха отлъчени от така, парламентарната група. Възраждане в БСП, крамолите по този повод. Да, раздаването на шефските места, нали знаете, в регулаторните органи. Така. Съобщението, че 20 милиона, представете си за какви били става, били давани за да подкрепат еди какво си там в столичния общински съвет. Тези хора са си загубили умовете. А пък народа се чуди какво става и не може да отреагира. И това на фона на протестите на земеделците. Говоря не толкова за зърнарите, колкото за животновъдите. Бързо се отмести вниманието от земеделците с рокарите, столичния общински съвет. Точно това е майсторлъка, който Бойко Борисов прилагаше толкова години и сега ги изиграва. Продължаваме промяната и с помощта на Пеевски, разбира се. Както беше паметника на Съветската армия заради промените в Конституцията и така нататък. Да. На всяка такава цел, която се следва, винаги се намира начин за отвличане на вниманието, пореден скандал. И дали ще е сега убийството на някакъв си, така наречен нотариус, или това, което го изразва. Вижте сега как забъркват Гешев, че и той участник в... И него го имало там в това, да. Да. Защо? Ме той обяви, че ще прави партии, т.е. движение, ще участва в избори. Движение Справедлива България, да. И ще участва в избори. Всеки един, който... Вижте, какво стана с президента, в кого обвиняват. В същото време, прави ли ви впечатление, че през последните дни Пеевски не се е изказвал по адрес на президента? Не. Не се е изказвал. Не, да, това е. И... Той не се е изказвал и от трибуната на парламента. Е, това вече отдавна там се е изказвал, но иначе беше с много силна такава, с нелицеприятни изрази. Той, нали, мистер той, кеш и така той нататък. Той въведе термина... Някой е успял да узъпти тези... Нали, той беше казал. Да. Някой е успял да узъпти тези му така... емоции. Айде така да ги наречем. И тук може да се гадае. Дали има връзка с посещението на Хакан Фидан в София, или пък вътрешни сили все пак са се намесили, но факта е факт. Ще бъдем свидетели на не толкова сглобки, а търкаляне на сглобката. Благодаря ви, Зорница Илиева, с нейния коментар за някои от най-важните събития по света и у нас. Благодаря ви, госпожо Илиева. Благодаря.